Здравейте! Аз съм Златка и искам да ви споделя моя опит. Наскоро се нанесох в нов апартамент, който исках да направя модерен и уютен. Като начало започнах да търся корнизи. Исках да са електрически, за да имам свободата да ги управлявам по различни начини, но всичко, което намирах, беше или скъпо, или времето за изработка беше голямо. И така, докато не попаднах на сайта smarthome-bg.com. Там намерих моето решение – разтегателни корнизи Raex EM43. Те са разтегателни и можете да нагласите дължината според вашите нужди. Те са готови и не трябва да чакате за изработка. Те са лесни за монтаж и настройка. И не на последно място, цената им е доста по-ниска. Корнизите имат две дължини. От 1,70 до 3 метра и от 2,20 до 4 метра. Може да избирате между 3 мотора. С дистанционно, с Wi-Fi, с акумулатор. Корнизите могат да бъдат използвани за пердета с тежина до 10 кг. Повече информация за продуктите, както и самите тях, може да намерите на smarthome-bg.com. Разтегателни корнизи Raex.